Здравейте, скъпи приятели, с отговорите на някои ваши въпроси от последните дни в навечерието на Гранд При на Монте Карло. Иван Петров Стефанов ми пише лично съобщение, доколко са верни твърденията, че Ферари са използвани нелегални задвижващи системи в първите състезания от настоящия сезон. Значи, темата с подозренията за използването на не съвсем легални технически детайли в един или в друг автомобил съществува в Формула 1 практически винаги. Особено когато един автомобил започва да взима предимство над останалите след дълъг период, в който други са доминирали, подобен тип слухове винаги съществуват. Да, реакцията на Международната автомобилна федерация към това да постави някакъв нов хардуерен детайл, не знам точно за какво става дума в автомобилите на Ферари, за да бъде гарантирана невъзможността да се използва повече електрическа енергия от допустимата в правилата, е факт. Още след Гран При на Баку, където пак в падока витаха доста подобни слухове, направих една статия за списанието ни с 7-те основни подозрения, които витаяха и в аеродинамиката, и в задвижващите системи на автомобилите на Ферари. Но сега темата отново се повдига вече с ново развитие тя след Гран При на Испания. А в същото време продължавам да чувам изключително интересни истории за това, че вероятно е имало някакви подозрения, но няма как резултатите в първите състезания да бъдат коригирани по какъвто и да е начин. Дори да има и доказателство за това, че нещо не е било съвсем наред. Това значи света да се взриви просто. Отнемането на победите на Ланс Армстронг в Тюр де Франс ще бъдат нищо в сравнение с това, което ще избухне. Плюс това, пак казвам, няма конкретика в тези неща. Носят се, например, изключително упорити слухове, че Мерцедес по време на предсезонните тестове са били предупредени от ФИА да коригират двигателите с вътрешно горене на своите автомобили и че заради тези корекции, които трябвало да направят, те са загубили 10-та до 20-ти на обиколка и в някаква степен именно на тази промяна, наложена от маршалите на ФИА, се дължи разликата, която имаше в някои от първите състезания. Така че не бих искал да влизам в темата дали едно нещо е легално или не. Приемаме, че в крайна сметка комисарите на ФИА са тези, които следят добре за развитието на всеки един от автомобилите в рамките на правилата и нанасянето на корекции е винаги част от развитието на Формула 1, а наистина подозренията за това, че не всичко е съвсем легално, винаги са съществували, особено в период, в който един автомобил започва да изпъква пред останалите. Ако си спомним, примерно Бенетон след победите на Уилямс или дори Макларен MP44 на Сена и на Прост, за който разказваме също в последния ни брой, е бил подозиран, че не всичко в двигателя на Хонда е според правилата тогава, се е следило налягането на турбото и така нататък. Така че тези неща винаги ги има. Сега няма как да отдаваме винаги резултатите на едно подобно действие, защото една конкретна сфера на развитие никога не дава общия резултат. Всичко зависи от общата работа на колата, от работата с гумите, от работата на аеродинамиката, от работата на задвижващата система и конкретен компонент. Дори да има някакво значение в конкретна ситуация, аз честно казано не мисля, че нито Мерцедес са загубили чак в такава степен от някаква евентуална промяна, нито Ферари са спечелили. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.